Здравейте, аз съм AJ и сега ще ви покажа моите плакати на моето легло. На моята стаичка, може да се каже. Вижте, този плакат е на Барби. Малките кученца, голямото куче, момиченцето, по-голямото момиченце, Барби и нейната приятелка. Не всички са. Само един има, който... Нали, два има, които не са на Барби. Три да е. Ето този е една принцеса. Този пак е на Барби. Този пак е на Барби. Този пак е на Барби. Този е на едно цвете. Този пак е на Барби в плажа. А този е на едно котенце. Аха, да. Какво да кажа друго? Вижте ми моето плюшено зайче. До 6 годишно спя с него. Даже и още спя.